Един от най-вълнуващите и уважавани ловове е този на мечката. В голяма степен той е олицетворение на всички трудности и силни преживявания, съпътстващи планинския лов. Начините на ловуване са специфични за отделните региони, но са повлияни най-вече от релефните и растителни условия, сезона, поведението на животното, както и желанието и темперамента на ловуващия. Съвременните методи могат да се разпределят в три по-големи групи – причакване, гонка и издепване. Безспорно най-емоционален и динамичен е ловът на мечка с кучета. Острите ситуации, които го съпътстват, трудните преследвания и драматични схватки се нравят безспорно само на склонни към авантюри, смели ловци с определена физическа закалка. При това тук се подчертава по особено неповторим начин извечната връзка между ловеца и кучето, неотлъчния му ловен другар, което понякога с цената на живота си бележи своята преданост. Самото преследване на мечката с кучета не е желателно да се превръща в грандиозна хайка, от което ловът губи категорично своята привлекателност и кавалерство. Най-добре е гоначите, обязателно стопани на кучета, да не са повече от двама-трима. Мечката може да реагира по различни начини, щом бъде открита. В един от случаите тя се впуска в бяг пред преследвачите си. Стрелците трябва да се ориентират по лая на кучетата и да направят всичко възможно да пресекат пътя на бягащия дивеч, за да дадат решителния изстрел. В някои случаи мечката дава отпор на кучетата при кратки спирания, отдалечавайки се в недостъпни местности. Класическият вариант при наличие на отлично обучени и агресивни по нрав кучета е, когато след откриването на мечката и преследването й, те успяват да я блокират на място до идването на ловеца. В тази драматична схватка напрежението е огромно за всички участници и емоциите достигат връхната си точка в директния сблъсък. Дори в такива моменти е добре да се спазват някои указания за успешен завършек на лова. Прокрадването на изстрелно разстояние трябва да се извършва винаги срещу вятъра. Особено внимание да се обърне, да не се издават звуци от екипировката, металически штраквания, да се говори. Шумът от пречупени клони и съчки не е обезпокоителен, тъй като такъв се вдига достатъчно от схватката между животните. С приближаването ловецът трябва да е готов за бърз изстрел, тъй като кучетата се окуражават от неговото присъствие и връхлитат по-настървено. При отскачането им обаче от атакуващата мечка, те инстинктивно търсят закрила от човека и по този начин неволно я привличат към него. В рядка гора това е положително, но в гъстака може да доведе до критични ситуации. При агресивни кучета задачата се улеснява, тъй като те изцяло ангажират вниманието на звяра и не му позволяват да нападне самия ловец. За лов на мечки с успех се използват различни породи кучета, които притежават зъл нрав, упоритост и вродена смелост в борбата с едри хищници. Венец на възможностите в лова на мечки обаче демонстрират добре обучените сибирски лайки. Те не само умело откриват в гората и преследват мечката, но и със завидно майсторство успяват да я задържат на място до идването на ловеца, дори ако за това са нужни дълги часове.
Браво! Салюте, гранде салюте! Лапата? Лапата ли си? Да. Този е най-големия пръст, нали? Външният пръст на мечката е най-голям, мама чуй. Ето е! Това е отрепа, мачи. Майстор, чемпионе! Браво, Андре! Браво! Дали е лапи, така. Тук трябва да има.